Здравейте хора, това е третия клип от Майнкрафт с модове. Така правя клиповете къси, защото, както вече съм казал доста пъти най-вероятно, това не знам какво съм. Не знам, пробвах, че един клип не стана, но вчера ми стана с другия и така. По-късно на 51 ниво има лава леле, гати Майнкрафт. Увеличение. Събирам колко верен събрах, 21 леле. Бати як е равин, макар че на земя бати, пак все пак е як. В този трети епизод мисля да си направя къща. Тук да побера малко миньорските принадлежности, че полезни са ми. Глава ми умря. Крида. Нямаме пари за втори. И по-скоро, правилно да скажа, нямам да си доведа втори. Да искат сиц. Няма, ако събирам 19 ми стига за сица. А пък после, като ми трябва лодки, може айран, ще взема и няма да ходя там. Някой друг път мога да се върна. Ще събера само айрана и не ми се... Има вероятност да умра и в лавата, а това ще е много прецакано. Защото всъщност... Мисля, че сами сеща защо ще е прецакано. Още не съм читал нито един айтъм. И няма много айтеми все пак, ма пък не ми се започва така поред. Не ми се започва от начало хора. За вас ще е много интересно, защото пак малко съм се развила. Колкото и да не, нямам къща да е. Ама все пак хора, едва ще ви е много интересно и на вас да ме гледате от начало. Да продължавам проектите, едва ли дори ще го направя, след като знам, че съм умрял. Аз още не съм, да се надяваме. Молете се да не стане, защото ако проектите ви харесват, наистина. Не знам, мен този мод не кефи. Не съм сигурен точно как да се изтегла пък. Мисля да снимам и на този Тропикрафт, но не съм сигурен как да си го изтегла в едното 7.2. За този мод прочетох в нета, но пък за другото не съм сигурен. И ще си направя малко броня. Тъй като това леле мечки. Аз ми ме убият. Така. Не ме убива. 0, 5, 10. Колко имам да направят още 2. И направят на едно след това. Си изпълням по-страуси, но това няма да е сега. И мисля да се заемам с къщата. Не ми занимава търся ново место, нещо. Може би трябва да се събера малко санд, не знам. Нямам нещо късмет в и намирането на такъв биом. Не мога да цепа името. Пустинен. Чум някъде е Лени. Това не е оставя между клоните. Просто аз не се привиждам. Аз сам Тарзан. Подбирам си път между клоните. Тук няма клони, да тук има листа. И на какво съм нападна. Бе. Ето го Елена, ще да го убия. Жалявам Лени, че ще умре цвета, защото
Ще ми трябва такова кожа, искам броня. Вие не сте ми нужни. Ето вече имам 14. Остават още 10. И да, не мисля си правя броня, преди да събера всичко. Пък и не знам, може и да си направя, ще проверя. Ще проверя па и аз. Книгата пречника ще видим по-скоро. Какво правим? Няма ли някъде пустиня, бе? Искам да живея някъде, където има близо в пустиня, бе, така да се каже. Не става всичко, да е, ама. Батяката птичка е жалко, че няма всъщност всичко. Не мога всичко, знам, примерно и пустиня и това, защото... Примерно на един мап на Creative, батяки мап. Не си иска да беше на синглплеер. Мога да го повторя, честно казвам. Това мап. Не знам, аз го познавам добре, всъщност можеше. Съм се замисля, че можеше да остана да го... такова в оцеляване. Да го... Това не мога да цепа да го... Копирам как да. Змия. Този... Аз така си ходя между биомите. Ма скоро ще трябва да таком да... Биомите, па и аз байомите. Скоро ще трябва да... И без това този клип колко минути е това? Майко, той клип трябва да спира. Майко, кога мина това време, бе? Както и да е. Тук има змии. Ту яйце, каквото и да е тази змия. Ще проверя. Яйца на Python Snake. Каквото и да значи това. Каквото и да значи. Каквото и да значи. Хора, няма да е къщата и в този епизод. Явно в четвъртия епизод ще бъде. Защото си нямаме да представя поне едно нормално нещо. Да. Защото той аз съм толкова умен, мога само леко да започна къщата, ама няма да тук, там видях гаровете и... Нали, така се потмях. Или трябва да издропна малко. Да знам. Къде знам? Майко, още един равин, добре, че не паднах. Поне една хубава черта намерих поляна. И то се е видео, пустиня няма да има. Спирам търсенето на добро място за къща. Все пак и тук не е толкова зле. Поляна, какво се прави? Слънцето залязва и слънцето залязва, пък чакай си сложа още малко ме става да е напълна дъма броня. Те да беше дъма броня, честно казано, да е напълна такава фул броня. Не, всъщност хора, установих, че къща ще бъде в другия епизод, то вече се е видело. Сега един епизод вече в момента се качва. И ще кача и другия и... Да, в следващия епизод 100% ви казвам. Ми занимава на мен да търся повече и ще направя къща тук. Видял се. Колко вече имам? 19. На ръководството.
Без това стана прекалено дълъг. Не, ма прави къси, може да го направи на един, ма просто... Хора, просто ако го направя на един епизод, не знам, снимах един 30-минутен и прецака. Доста е ленима. Ще ги убия, не знам те миши, които продаваха да бъдат нормални. Къде стане? Така. Диско. Ребит. Айде, ти не ми пречиш вече. Ето, намерих си много зайче. Тук има малко санд, което е малко добре. Тук има зайчета и още каквото не ми трябват. Ще не мога убия, бе. Какво стана, бе, хора? Ще излезна и пак ще се върна. Аз сега спирам, но... Не сега точно, чакайте малко. Че нещо стане и... Не успях да ги убивам. Ето, тук съм. Така мога. Това е добре. И колкото още две ми трябва около... Направя една пълна... зайче. Къде си? Диско. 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 Така, браво, диско. Или малко еленче. Надявам се да ми дропнеш малко. Ето пак. Какво става, бе? Нещо ми се прецаква играта. Или какво става, ние не знам. Още да ми оставят. Не, трябва да убия някой елен. Не може така. О, змии. Какво пак ще излезна? Сега ще върна. Чакай да си изправя нещо. Rectifine и... Мисля, тук бяха повече, не знам защо. Костюм спанер. И този. Така да пробваме. Опа. Влезнах в друг world. Няма значение. Един креатив, няма значение това. О, не, пак влезнах в него. Омага. Аре, това ще бъде още 3 минути клипа. Ще го спирам. Надявам се поне сега да тръгне и... Да. Сега поне да мога да ги убия. Сваляне на терен. Добре. Нещо много ми бъгва Майнкрафта, не заради друго, но това лайк не ми трябва. Така. Мога ме пък да бива, няма да даде ми някакви яйца тук. Си гледам змии. Не се щупи меча. Какво да направя? Няма да я убивам. Чакай, ще си крафна само един нов меч. Да убия тук. Може да не е змията, просто за да убия. Меч. Хоп. Къбълстон, да, ето. Нещо почне мога да бива и ще спирам. Ще спирам самата. Да, ще спирам и клипа и направо така. Тим само да убия ония елен, да ми дропне нещо, защото се изнервям. Трябват ми точно 2 фур, да си попълня бронята. Почне да си я носа. Хора, после ще го направя сега. Добре, благодаря, че гледахте и чао.